Продуктите, които си поръчах този месец. Органични водорасли АФА. Подкрепа на имунната система, на нервната система, паметта и концентрацията. Изключителен източник на витамини от група В, витамин С, бета-каротен, желязо. Органична плодова енергия С. Натурален витамин С от стрити на прах дребни плодчета. Предпочитам го, защото вътре има цели плодове и освен витамин С получаваме всичките витамини, на които са богати тези плодове. Освен това не натоварва организма. Подарък към тези 3 продукта този месец имаме и морска енергия. Харесвам я, защото тя е богата на йод и е отлична при борбата с вируси. Помага също така и зрението заради съдържанието на лутеин. Ако искате и вие да се възползвате от това промоционално предложение, до края на месеца е само, пишете ми.